Аз съм Кубрат, хан на Велика България и победител над авари, тюрки, араби и ромеи. Моето желание е да направя така, че народът ми да живее в благополучие и мир, без да се бои от враговете си, а децата ни да бъдат славни наследници на нашите предци. Бадбаян, сине мой, ела при мен. Доведи братята си. Да, велики хане. Ще изпратя вестоносци да повикат братята ми. Ще изпълня волята ти. Всички ще се съберем при теб. Бадбаян. Котраг. Алцек. Куберг. Аспарух. Елате по-близо до мен. Синове мои, усещам, че краят ми е близо. Скоро ще отида при предците си, но искам да ви дам един последен завет, който научих от тях. Завет, който самият аз изпълних. Завет, благодарение на който успях да създам Велика България. Този завет искам да предам и на вас. Аспарух, донеси пръчките. Ето ги, велики хан. Алцек, вземи една пръчка и я счупи. Покажи своята сила. Прекърши пръчката без никакво усилие. Ти си силен, а пръчката е тънка. Успя да я сломиш с лекота. А сега е твой ред, Куберг. Вземи 2 пръчки от снопа и виж дали ще успееш. Опитай се да ги счупиш. Ти също успя, макар и по-трудно. Колкото повече са пръчките, толкова повече издържат. А сега, Аспарух, дай целия сноп на Котраг. Нека той да се опита. Този път не успя. Макар ти да си много силен. Това е и моят завет към вас, синове мои. Бъдете винаги заедно. По-отделно всеки от вас е слаб. Но заедно, като сноп пръчки, вие ще бъдете непобедими за враговете си. Бъдете обединени в силата си. Бъдете обединени и с народа си. Бъдете едно цяло, за да бъде България силна, непобедима и богата. А сега вървете. Само ти,
Аспарух, остани. Аспарух, ти си моят най-верен син. Затова ти повелявам да напомняш на братята си за този завет. Заветът за силата на единството. А също да имате единство между вас и вашите поданици. Уважавайте ги. Не се гордейте и величайте пред тях. Бъдете не техни господари, а техни благодетели и закрилници. Бъдете като първи сред равни. Така народът ви ще ви почита и уважава без да се бои от вас. Нека България да пребъде.